Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа как аз си сменям застраховката за кола и защо това е доста важно за хората в Германия. Ако от няколко години не сте си я сменяли, ще ви препоръчам само да ги въведете данните и да видите за какви суми говорим. Също така, нещата, които са ви нужни, са малък талон за колата, последното писмо от застрахователя, за да си видите SF класа, защото ще е нужно. Също така ще ви е нужен и Versicherungsschein номера и книжката, за да проверите кога сте изкарали вашата книжка, защото е нужно да се попълни дата, месец и година. Линка ще е долу в описанието, някой ако реши да се направи застраховката. Искам да кажа, че линка е Affiliate линк и който влезе през този линк ще подкрепи канала, за да мога да качвам и други видеа. Та да продължим с застраховката. И това е сайта, в който ще направим застраховката. Тук се пита дали просто искате да смените застраховката или да регистрирате нова кола, защото първо се прави застраховката на новата кола, оттам ви дават един номер, с който трябва да отидете да регистрирате колата. Но ние избирам, че просто в моя случай аз искам да сменя застрахователя. Така. Bestehende Auto, че колата е един вид регистрирана и просто ще се сменя застраховката. Ако изберете Neue Angeschafftes Auto, това е за нова кола за регистриране. Кога да започне застраховката? 18.9.2026. Тук си въвеждате от малкия талон тези цифри, които ги виждате долу. След като ги въведете, трябва да излезе и модела на вашата кола. Регистрация на колата, първа регистрация. Може да видите на малкия талон, ето тук е записана, най-горе вляво. Как сте финансирали колата, на кредит или лизинг, или сте я платили в кеш. Избирате. Тук за какво се използва колата, фирмено, приват и фирмено или само приват. Аз я ползвам само приват. 5000 км, колко километра карате годишно? Аз избирам 5000, защото не карам толкова много. Къде ще стои колата? Като цяло мисля, че няма разлика какво ще въведете. При мен стои главно на улицата, имам и гараж, обаче той винаги е пълен с някакви боклуци и главно седи на улицата. Тук е за сезонни номера. Избрал съм не, защото нямам нужда от сезонни. И тук са вашите данни, които трябва да ги попълните. Пол. Тук трябва да попълните дали сте женен или сте още ерген. Аз съм женен. Професия или дали сте пенсионер или сте зелбщендих или безработен. Тук трябва да попълните. Най-вероятно повечето сте или ангештелт или зелбщендих, но аз съм ангештелт. 59872, почтенски код си въвеждате тук. Тези въпроси може да си ги проверите и да си ги преведете тук. Тук дали имате точки в Ленсбург, също може да си го преведете по-точно, да си огледате всичко, но аз нямам. Regelmäßig Autozugriff auf weiteres Auto. Дали карате често каране на други коли? Да, аз карам и като цяло да знаете, тук пише Spartip, това след като го ведете, цената е малко по-ниска и най-вероятно всеки ползва и други коли. Вайта, Фарери Autos. Кой ще ползва тая кола? При мен ще я ползва и съпругата ми. Ако ще я ползвате само, ви избирате само Versicherung, ако ще я кара и някой друг, въвеждате и другия човек, но по този начин се оскъпява малко, ако ще я карате други хора. Втория въпрос е, можете ли да въведете следващия шофьор? И аз мога да го въведа, защото ако въведете дете или партньор, или това е зон Сегефара и друг шофьор, тук не въвеждате никакви данни за другия шофьор. Но така е по-скъпо. Ако я кара жена ви, ви препоръчвам да си въведете данните на жената, защото така ще ви е по-изгодно. И тук въвеждате точно както и за вас
нещата, данните, дали живее с вас, да, няма точки и тя също ползва други коли. Кой е главният шофьор? Тук винаги въвеждайте Versicherung, защото ако изберете, че жена ви кара, че е Hauptnutzer, кой е главният ползвател, оттам ще се оскъпи също застраховката. При кого остава колата, също винаги избирайте Versicherung, защото ако изберете нещо друго, пак се оскъпява. Аз един вид доста съм си играл и знам какво трябва да въведа, за да ми е най-изгодно. От кога е регистрирана колата на ваше име? На мое име трябва да погледна. Това също го пише на малкия талон и на големия. На малкия беше на първата страница долу вдясно. Така. И тук се издават данните на актуалната ви застраховка, името на фирмата първо и от колко време сте при тях. Тук дали сте дали Kündigung на фирмата, на която сте в момента. Но аз не съм им дал Kündigung, защото може новия застраховател да даде Kündigung от ваше име. Тук дали сте имали някакви происшествия през последните 3 години. Ако сте имали, най-добре въведете, защото стария застраховател ще прати данните на новия и дори да изложите, всичко ще излезе. Така че се въвеждайте нещата както са реално. Аз съм нямал. SF класът ми е 5, мисля, че беше. Или? Така. Затова ще ви е нужно от стария застраховател последното писмо, защото там пише кой е SF класите. Аз съм SF5. Това е от 5 години, че нямам происшествия. Макар, че би трябвало да са повече, но така се получи, аз не ми е ясно защо. Но след като сте над SF3, разликата не е голяма в цената. Въпросът е да стигнете SF2, SF3 и после разликата в цената е минимална. Тук следващия въпрос е: има ли други коли на човек от семейството, които са застраховани? Тук съм си цъкал я и съм въвеждал данните, но като цяло няма голяма разлика в цената, затова просто го оставам не. Тук за рабат, Беруф, аз тук избирам всякъде Зонстиги, но може да се въведете, ако искате професия, Arbeitgeber и така нататък, но аз не ги въвеждам, защото съм про и съм видял, че няма кой знае какви разлики. Тук питат за дете дали има под 17 годишни. Добре, аз това мога го въведа, но това не е задължително според мен. Но ето тези неща помагат. Selbstgenutzte Wohneigentum, ако имате собствено жилище, аз имам многофамилна къща, но не се сещам точно към кого е застрахована, така че просто избирам Зонстиг. Тук дали имате карта за влака? Не, аз нямам. Това също помага, между другото. Автомобил Клуб Мидгли, това е ADAC-то. Нали, за да ме разберете, аз просто не съм на ADAC. Мисля, че моята фирма беше ACV. И тук потвърждавате, тук също. И да покаже какви варианти дава на различните фирми. Тук пита какъв да изшутса, тайл каско, фол каско или хафлихт. Тук може да разгледате при хафлив какво покрива, при тайл каско и при фол каско. Но аз винаги си правя хафлив, защото колата ми не е толкова скъпа и просто искам да се покрият щетите на някой, ако аз му направя някакви щети, да оправят неговата кола, пък аз моята кола ще си я оправя или ще си купя просто нова. Затова винаги си правя хафлив. И ето тук излизат, от тук може да си изберете, например, от Niedrigste Preis, от най-ниската цена, да ви ги нарежда нагоре. И ето я AXA, следващото е ADAC. И тук може да видите, например, Leistungsdetails, на детайлите на точно какво се покрива и какво не. Но като цяло хафлихта си е хафлихт. И аз ще направя първата на AXA.
защото тъй ден, че не ме интересува, въпросът ми е просто да имам някаква застраховка и да карам. Тук си въвеждате данните, номерата на колата, тук е идентификационен номер на колата, отново се вижда точно къде се намира на снимката. Може просто от малкия талон да си го видите и да си го припишете. Тук трябва да попълните на колко километра е колата. Тук виждате имената на този човек, който сте вкарали за втори шофьор, ако си е вашия вариант подобен. Ако не сте го направили само за вас, тук трябва да въведете FedTrax номера на застраховката, която сте били до сега, за да проверят данните дали са точни. Ето го моя Versicherungsnummer. Така, weiter. И ето Optional Leistung, Eigentlich Kündigungsservice, безплатно е. Тук дали искам да въведа причина. И аз избирам, че причината е, че са ми вдигнали застраховката. Тук вече искат IBAN, сметката, номера. И тук можете да изтеглите Beratung протокол и останалите неща. Няма нищо сложно, според мен всеки може да си го попълни сам, дори и без този клип. Просто знам, че има хора, които не са толкова добре с езика, затова реших да го направя този клип. И ето, благодарим ви за антрага, който при нас е получен, е отишъл. И че те са го пратили антрага към Акса, към тая фирма, която сега съм пуснал за страховката. И ще получа едно потвърждение на мой имейл адрес, референтен номер, Versicherung кога започва застраховката, кога ще започне. И така те после ще ви пратят и допълнителна информация и от такса, и от като цяло потвърждение и ще се сигурни, че застраховката ви е дошла. Също така ще ви пратят и имейл, че за Kündigung и не също стария ви застраховател също трябва да ви даде и Kündigung Bestätigung. Най-вероятно човек, който не си сменял застраховката от дълго време, след като ги въведе тези неща, ще види голяма разлика в цената, но заслужава си да се проверяват тия неща, най-вече след като ви вдигнат цената. Ако клипа ви е бил полезен, ще ви помоля да го харесате клипа и да се абонирате за канала. За бъдеще смятам да направя също и клипови и за газта, и за тока, как може да смените договорите, също така и каква е разликата в цената, защото също така най-вероятно много от вас плащат прекалено високи цени за газ и за ток. Всяка година ги вдигат цените, затова смятам в бъдеще да направя и клипови за тях. Също така и за други неща, свързани отново с имотите. Така че ако ви харесва такъв вид видеосъдържание, ще ви помоля да се абонирате за канала и до нови срещи!